За първи път между другото съм в YouTube, но сега ще отваряме поръчка от... Къде? От Тему! Сега ще видите какво си взех за училище. Отваряме. Да, сега. Не си взех много неща, взех си само Миси серии. И това нещо, защото ще поръчаме и други неща. Просто аз за сега тогава си избрах само това, но после като видях, че има лабово неща, но сега тематията е лабово и стич. Но си взех само сега малко несесер на стич и ще на стич и едно нещо. И още две неща на стич, но не са за училище. Само едно на училище. Добре. Първото е да махнем подкопката. Ще на стич от Тему. Много готино. Такива много ги обичам, дето така се държат и от тук се отварят. Добре. Имам как се отваряше, къде ще забравя. Ето тук. Ето ги. Два несесера. Ето на стич и още един на стич имам. И това не е за училище. За училище, но само едно. Това е мини играчка на стич. И това е също като държател на стич. И това беше всичкото. Но за другите, които ще дойдат, ще ви ги снимам. Да, бай-бай!